Здравейте, приятелчета! Днес ще ви покажем как да си изплетете ето това пръстенче панделка и този банан. За банана ще ви трябват ето сега ще ви покажа момент. Значи ще ви трябват две оранжеви ластички и 8 жълти за бананчето и кукичка съответно за бананчето. А за това пръстенче панделка, което седи ето така, нали? Ще ви трябват една ластичка по избор, която искате един цвят, и на други ластички 4 цвята. Моята една ластичка е лилова, а другите ми 4 ластички, които трябва са един и същ цвят, по-различно от другия, са розови. Добре, ще ви трябват малкото станче или щипка, или на пръсти може, и кукичка за бананчето. Сега ще започнем с панделката. Слагаме едната ластичка така. Слагаме всичките ластички тук. И изближаваме. Взимаме тази ластичка и я правим ето така. Ето така я издърпваме. Ето така я слагаме. Виждате ли? Ето. Ще ви покажа близо. И оправяме я да стане така. И я хващаме. И от другата страна го правим така. И така. Правим. Вижте. Взимаме ето така. Виждате ли? Хоп. И се получава възълче. Момент. Чакайте, че не се получи. Не можах да ви покажа. Значи, отново. Ето така правим ластичката. Промушваме отдолу. И дигаме нагоре. Разтваряме едната част, която искате. Че ми се разваля, че не мога да го направя. Разтваряте едната част по избор, която искате. Аз към тази. И взимате другата, която не е разтворена. И промушвате. И пускате, която е разтворена. И хоп, получава се ето това. Е така. И махаме. Внимателно да не скъсаме ластичките. И е така правим сега момент. Наместваме. И трябва да издърпаме това здраво. И получихме пръстенчето. Сега ще ви покажа как седи. В момента го да оправя. Ако нещо не се е получило, или ако съм много бърза, може да спрете спокойно на пауза и се направите всичко. Пръстенчето е готово. Хопа! Нагласите си го както искате. Ето. Така. Където искате, на който пръст искате. Пръстенчето е готово. Ето, си имам двечки. Сега този стан го деляме. Сега се насочваме към бананчето. Защото е малко по-трудно. Ето го. Така. Започваме с едната ластичка и я взимаме. И я слагаме на куката. И я навиваме 4 пъти. Един път е навит. 2 пъти. 3 пъти. Още веднъж. 4 пъти. Ето, вижте, трябва да се получи така. И събираме ги. Взимаме 2 ластички и ги слагаме така.
И държим ето тук. Това го слагаме на двете ластички. И нанизаме го по средата, за да може да стане правилен банан. И ето. Това е дупето на банана. Ето така. Сега взимаме отново две ластички и ги закачаме отново по същия начин правим. И ето това отново го нанизваме. Ето тук. И пак го избутваме по средата. Хоп. Така. И стърпаме да стане прав бананът. Така. Взимаме отново две ластички. И пак правим по същия начин. Момент. Пак нанизваме двете ластички. Ако искате по-дълъг и по-голям банан, правите същото, само че с повече ластички, разбира се. За да имаме по-голям банан. Ето, пак издърпваме, за да стане хубав бананът. Взимаме последните две ластички и отново правим същото. Няма разлика. Така, и пак избутваме по средата. Сега избутваме бананчето на страни. Взимаме тази ластичка, оранжевата, и нанизвам бананчето на нея. И я слагаме ето така. Това не е бананчето. Ето тази част, задната, така тя минава и я пускаме и хоп, стягаме и бананчето ни е готово. Това е бананчето. Ако искате си го направите по-кръгличко, така правите, изтърпвате и е така. Хоп. И това беше клипчето от мен. Така, нека да... Това беше клипчето от мен. Чао!